за 6-та поредна година и смяна мога да кажа, че това е едно наше устойчиво мероприятие. Ръководител на международния workshop е професор архитект Масуд Исмаил от Университета по архитектура в Венеция, с който имаме дългогодишно партньорство и сътрудничество. С няколко дни да представя професор Масуд, преподава биохиматична архитектура в Университета в Венеция и е изпълнителен директор за Близкия изток на Сдружение за устойчиво проектиране Green House. Постоянен акцент тази година в нашата работа ще бъде непрекъснатото взаимодействие между студентите от различни специалности. Тази година ще работят заедно строителство на сгради и съоръжения, съдебни експерти и инженери, архитектура и катедра психология. Ще се включи към нас. Също така ще включим и ученици от строителната гимназия във Варна, за да можем заедно да търсим различните решения. Позволете ми да благодаря на ръководството на Варненския свободен университет за предоставената възможност да проведем за 6-ти пореден път този workshop. Да благодаря на студентите за тяхното желание, за тяхното доверие и за приятелството, заедно да извървим този път. Сега давам думата на директора на архитектурния факултет, професор Стефан Терзиев, за да открие този спор. Благодаря. Уважаеми професор Попов, професор Пяш, професор Масуд Исмаил, така че е участници, виждам за кой път вече физиономи нашите студенти, предници, workshop-ови. Даже преди да влезем една симпатична колежка, вълнение и радост чакала цяла година по започването на този workshop. Искам да ви благодаря за участието ви в този workshop, защото все пак се решиш от една ваканция, това хубаво време и това море, никак не е малко. Мисля, че това се заслужава за връзка с вашата квалификация, вашето израстване като специалист. За 6-ти път се поръжи този workshop, преди месец проведем 6-та конференция, съзнанчите си така отишли, че е хубава цифра, не да я продължим и нататък. И го свързваме с 10 годишната на създаването на специалност за архитектура в нашия университет. Искам да благодаря на ръководството на университета, на президента професор Недалко, на ректор професор Гертер, главната заместник директор професор Пълзвата, и особено на който е мотора на тези прояви на научните изследвания по университета, на научната продукция по университета. Не само за този повод, но колко случай за всички ни за конференциите, за всички останали мероприятия, повечени от факултета. Още веднъж искам да кажа, че специалните ни благодарности трябва да бъдат отправени към професор Исмаил, който като пионер в тази област, в която нашия университет смея да каже, че са пионерите в България в устойчива архитектура, вече са обучени и са минали тези workshop-ове на 250 студенти, което е една традиция, една устойчива школа, едно устойчиво развитие на специалността и на специализацията в тази област. Благодаря на всички, откривайки, пожелаваме много успехи, много нови знания, да бъдат реализирани по-късно в вашите проекти, в вашите създадени от вас обекти и за добър път на workshop. Ще е време да направим една кратка ретроспекция на общата ни съвместна работа през последните 6 години и така ще дам думата на професор Исмаил, Buongiorno a tutti. Добър ден на всички. Ringrazio l'Università di Varna. Благодаря на Варненски свободен университет. На цялото ръководство. Ormai mi sento a seconda casa. Вече се чувствам
чувствам се едно съм в моя втори дом при вас. Come è stato precedentemente detto. И както беше казано преди това. E questo sesto anno che vediamo a. Това е шестата година, когато идвам, през които идвам тук и говорим за устойчиво развитие. Sinceramente sono molto contento. Честно казано, много съм доволен. Perché questo lavoro di architettura sostenibile. Защото тази наша работа за устойчива архитектура. Visto che si parlava della sostenibilità. Предвид на това, че се говори за устойчивост. Ha portato anche alla sostenibilità umana. Доведе и до там, че се разви и човешко устойчивост. È nato un'emozione, un sentimento all'università. E su questa cosa mi sento come uno degli elementi molto contento. Аз се чувствам, бидейки един от елементите на това чувство, много щастлив. Sicuramente bisogna sottolineare la importanza dell'Università di Varna. Естествено трябва да се подчертае значимостта на Варненския свободен университет. Perché sei anni fa mi aveva invitato. За това, че преди 6 години ме покани. E quando ci siamo trovati. И когато се срещнахме. È nato questo rapporto. Се зароди това професионално отношение. Quest'anno noi continueremo con il workshop. E come è stato anticipato, abbiamo pensato di portare anche la parte psicologica professionale. Perché noi per cambiare il mondo abbiamo messo architettura sostenibile e un'architettura possibile. Надслова на workshop-а е устойчивата архитектура, една възможна архитектура. Però quando andiamo in un luogo, когато ние отидем на едно място, dobbiamo cominciare a conoscere molto bene la collettività. Трябва да се запознаем много добре с колектива. E come noi portiamo anche delle nuove tecnologie. Тъй като ние сме носители на нови технологии. E andiamo a recuperare i pensieri che purtroppo sono stati messi da parte. Трябва да включим в тях и мисли и знания, които са били малко изолирани. E qualche volta la gente non è crede. Понякога хора са не ни вярват. Oppure se crede sempre con una distanza. И ако вярват, винаги имат някакъв резерв. Ecco che noi, questa multidisciplina, lo abbiamo messo insieme. Perché io sono anche il presidente dell'Istituto Nazionale di Architettura della parte nord Italia. Тъй като аз съм и председател на архитектите, комитет по архитектура на Северна Италия. E quando noi parliamo dell'architettura abbiamo una squadra multidisciplinare. Когато говорим за архитектура, обаче при нас присъстват и колеги от много други специалности. Abbiamo i medici, лекари, психологи, психолози, биолога, биолог, e di diverse discipline, и различни други инженери, che sono vicini a noi. Нас, e noi insieme con loro facciamo un'architettura incredibile. Заедно с тях да правим една надежна архитектура, на която хората да вярват. Ieri pomeriggio ho avuto due parole con colleghi della psicologia. Вчера след обяд разменихме по няколко думи с колегите от колегите психолози. E quando abbiamo parlato abbiamo sottolineato la importanza. Правихме, подчертахме това значение. Ecco, per quanto riguarda gli altri anni, così riferisco un po' delle immagini che abbiamo elaborato. Dobbiamo dire che abbiamo anche contribuito a qualche comune. Di qualche progetto gratuitamente a qualche amministrazione. Безплатни проекти, които подарихме на администрациите. E questi progetti sono stati gratis dalla parte dell'università che è stato regalato. Тези проекти бяха подарени безвъзмезно от университета. Come vedete questo per esempio il centro anziani. Това е центъра за възрастни хора. Di due anni fa. Който работихме преди две години. Per il comune di Mladost. За община Младост.
poi abbiamo fatto l'asilo nido e soprattutto abbiamo lavorato l'anno scorso sulle Pernic, la città di Pernic, e abbiamo dato un contributo molto significativo e dove il nostro attività didattica non si è limitato a far crescere lo studente all'università. E allora tutta questa energia che abbiamo messo per didattica abbiamo messo anche per un progetto concreto. Създаването на работния на проекта. И questo progetto di Pernic. Този проект за Pernic. Con gli studenti abbiamo studiato dei casi veri reali. Студентите проучвахме на истински, действителни случаи. E abbiamo fatto dei rilievi. И направихме замервания. E con l'Edimo Italiano, una società di costruzioni di ingegneria. Строително инженерно e abbiamo dato anche dei contributi concreti per delle soluzioni e per delle case crollate. E oltre a questo, e noi abbiamo dato anche dei modelli di progettazione nuova. E questi nuovi modelli sono progetti dei studenti. Perché loro hanno dato un contributo concreto rispettando le tipologie delle case però hanno fatto anche delle case antisismiche ecco che l'Università di Varna comincia a viaggiare, non si ferma all'università. Entra nelle case dei cittadini e anche alle amministrazioni. Ormai noi abbiamo una cultura con l'Università di Varna. E questa è una cultura che dobbiamo mantenere. Oltre l'insegnamento e l'educazione di dare un contributo a chi ne ha bisogno. Ecco, io mi fermo qui e io spero di continuare insieme con voi. Siamo molto ambiziosi. Stiamo parlando di allargarci anche con delle università europee più avanzate. Questo tutto dipende ai veri protagonisti che sono studenti e l'Università di Varna e la mia volontà. Io la mia volontà ce la metto. Grazie. Thank you.